Утре Тодорка не трябва да бъде в клиниката. Без изключения. Изречението спря ръката й на сантиметри от дръжката. Само миг по-рано Тодорка Кирилова беше стигнала до кабинета на медицинския директор на частната болница, която персоналът по навик наричаше клиниката, с плик с билети в ръка и с една съвсем обикновена молба. «Доктор Савов, може ли за момент? Ще върна билетите на билетната каса и ще поискам командировката да се отложи поне с една седмица». Беше повторила думите почти без глас, за да чуе дали звучат достатъчно разумно. Сега не смееше дори да преглътне. От другата страна на вратата разговорът продължаваше. Крилото беше притворено, не заключено. Вероятно, след сутрешното почистване, чистачката не го беше затворила до край. Тънка ивица светлина пресичаше пода. От процепа идваха думи, след които същият коридор вече нямаше как да остане обикновен. Някъде вътре хартия се плъзна по бюрото. Кратък, сух звук, който я накара да притисне плика още по-силно. Вторият глас принадлежеше на Дамян. Само че Дамян не би трябвало да е тук. Сутринта, над чашите с кафе, той сам беше казал, че ще прекара деня при доставчици в другия край на града. Тодорка се плъзна встрани, за да не падне сянката й върху светлата ивица. Пликът изшумоля в пръстите й и тя го притисна към престилката си. Бисер Савов говореше накъсано. Между думите поемаше въздух така, сякаш яката му го стягаше. Комисията идва в понеделник. Ако Тодорка остане дори още един ден, ще стигне до архивните протоколи. «Няма да стигне», прекъсна го Дамян. Говореше тихо, почти отекчено. «Не разбираш. Види ли първичните протоколи, веднага ще схване, че реални изпитвания изобщо не са провеждани». От кабинета не дойде отговор. Креслото изкърца. Тодорка позна звука. Дамян се беше отпуснал назад. Правеше го на делови срещи, когато смяташе разговора за приключен, още преди другите да са разбрали. Тишината продължи само миг, но и стигна да чуе собствения си пулс. После креслото отново изкърца и тя разбра, че Дамян не обмисля отговор. Просто оставя Савов да чака. Когато Дамян проговори отново, в гласа му нямаше и следа от тревога. Говореше като човек, който вече е наредил чуждите движения по часове. Гарата, хотелът, конференцията, връщането. В неговия тон нямаше заговор. Имаше график. «Стига си се плашил. Аз ще я кача на влака. Ще занеса цветя, ще я целуна на перона и ще й махам, докато композицията тръгне. Тя ми вярва напълно. 2 седмици са предостатъчни. Само ми кажи, юристите ти ще приключат ли на време?» «Ще приключат. Докато тя изнася доклади, правата върху разработката ще минат при нас. Когато се върне, патентът вече ще е оформен. Няма да има с какво да оспори прехвърлянето». Последното изречение прозвуча не като заплаха, а като вече отбелязана точка в чужд документ. Под яката й избиха ситни капки пот. Коленете й омекнаха и тя натисна ходилата в пода, за да не отстъпи. Така изглеждаше планът му, когато никой не го наблюдаваше. Пликът натежа. Допреди минута вътре имаше 2 места във влака и дата на отпътуване. Сега държеше реквизита на чужд план, подготвен с точност до перона. Тодорка остана до стената и започна да преброява онова, което вече не знаеше дали е истинско. Домът, бракът, разговорите за деца, чашите кафе, оставени сутрин една до друга. «Ами ако се усети по-рано», обади се Савов. Тя не е наивна. Има школата на баща си и мисли като него.
Няма да й дам време да свърже нещата. Не думите я разтърсиха най-силно, а отсъствието на колебание между тях. На мен ми вярва, като съпруга е сляпа. Убедена е, че отлагам децата заради кариерата й и че го правя от любов. Не допуска, че просто ми трябваше време. Достатъчно, за да прибера черновите на покойния й баща без шум. Тодорка покри устата си с длан. Дори дишането й се стори прекалено силно. А Диляна? Попита директорът по-тихо. Коремът вече личи. След малко хората ще започнат да смятат месеците. Дамян издаде онзи кратък смях, с който обикновено приключваше чуждо възражение. Тя познаваше този смях. Така той реагираше, когато някой друг допуснеше глупава грешка. С Диляна Христова и бременността й ще се занимавам след патента. Първо приключваме с документите. После ще мисля за останалото. Тодорка премести тежеста си от единия крак на другия, но подът пак не й се стори сигурен. Пликът изпука в ръката й. Пред нея минаха всички закуски и всички късни вечери, в които двамата бяха говорили за бъдещето. За деца, които може ли да почакат. За сигурност, която първо трябвало да изградят. Години наред беше приемала отлагането като общо решение. Сега видя другото броене зад него. Още една година без дете. Още един подпис. Още една папка, до която Дамян получава достъп. В мислите й се появи Владислав Табаков, баща й, когото беше загубила 2 години преди да се омъжи. След смъртта му останаха папки с чернови, скици и незавършени изследвания по съдова хирургия. Тодорка още специализираше и месеци наред подреждаше архива, възстановявайки мисълта му от бележки, стрелки и поправки по полетата. Тъкмо в месеците, когато тя подреждаше бащиния архив, Дамян започна да се появява все по-често. Стоеше до нея докъсно, сортираше листове и носеше храна, когато тя забравяше да вечеря. За тази помощ му беше признателна повече, отколкото за цветята и скъпите вечери. Тодорка беше приела присъствието му като човек до себе си в скръпта. Сега същият спомен се обърна с острата си страна към нея. Възможно ли беше да е виждал не уморена жена, а отключен архив и време, което работи в негова полза? Въпросът остана без отговор, но вече променяше стойността на всеки стар жест. Телефон извъня в кабинета. Бисер Савов каза нещо кратко в слушалката и разговорът се разпадна недовършен. Тодорка използва секундите тишина и се отдалечи безшумно. Тя направи една крачка, спря да чуе дали вратата се отваря, после направи втора. Едва когато стигна края на коридора и зави, притисна гръб към студената стена. Пулсът блъскаше в слепоочията й, а пръстите не й се подчиняваха. Сви пръсти в юмруци, докато ногтите се впиха в дланите. Дишането се успокои, едва когато болката стана достатъчно ясна, за да я следва. Първото, което поиска, беше да се върне, да отвори вратата и да ги принуди да повторят всичко в лицето й. После се обади онзи навик, който в операционната я караше първо да установи фактите и едва след това да назове бедствието. Нямаше запис. Нямаше копие. Нямаше нищо, освен думите, които беше чула случайно. А думите щяха да изчезнат в мига, в който двамата решат да ги отрекат. Срещу нея щяха да застанат медицинският директор и законният й съпруг. Двама мъже с влияние, връзки и готова версия. На чия дума щяха да повярват? За часове можеха да я превърнат в преуморена, нестабилна лекарка, обсебена от работата си. Докато тя се защитаваше, протоколите щяха да изчезнат. Тодорка изправи рамене, заглади престилката си и пое към асансьора с премерена делнична крачка.
Когато стигна асансьора, лицето й вече не издаваше какво е чула. Не беше спокойствие, а работна дисциплина. Същата, с която преди операция оставяше личния страх отвън. Ако още тук усещате колко лесно доверието може да се превърне в оръжие, напишете в коментар как бихте постъпили на мястото на Тодорка. Харесайте разказа и се абонирайте, ако цените истории, в които истината се доказва с действия, а не с обещания. Във фоайето седна до прозореца. Отсреща жена дърпаше дете към спирката. Куриер подреждаше кашони пред аптеката, автобусът отвори врати и отново потегли. Всекидневието продължаваше с неприлична точност, докато нейният брак приключваше без свидетели. Ако продължеше да гледа навън, поне още малко щеше да запази самообладание сред хората в клиниката. Пликът още беше в ръката й. Погледът й се спря върху датата. Влакът тръгваше на следващата сутрин. Билетите нямаше да бъдат върнати. Същата дата, която допреди малко означаваше командировка, вече беше единственият й начин да спечели време. Щом Дамян и Савов разчитаха тя послушно да изчезне от града, щеше да им даде точно тази увереност. Нека им остане удобството да вярват, че тя изпълнява написаното за нея. Когато я сметнат задалеч, ще престанат да внимават в телефоните, папките и разговорите си. Тодорка нямаше нужда от признание. Трябваше и следа, която не може да бъде отречена. Един скандал сега само би ги предупредил. До сутринта можеха да заличат и последното доказателство. Пъхна билетите дълбоко между документите в чантата и се надигна от дивана. Главоболието, заради което бе дошла да моли за отлагане, вече стоеше на заден план. То обаче не беше изчезнало. Пулсираше зад очите й с всяка крачка. Тялото обаче не беше забравило. При първата крачка залитна леко. Затвори очи, хвана облегалката и изчака световъртежът да отмине. Тялото й настояваше за пауза, точно когато тя вече нямаше право на такава. Тя изчака още няколко секунди и продължи. До дома стигна малко преди 7 вечерта. Дамян Георгиевски я посрещна на прага, по домашна тениска и с телефон в ръка. На кухненския плот имаше недопито кафе, а екранът на телефона му още светеше от последния разговор. Най-после! Вече се чудех къде си! Той я обгърна през раменете и допря устни до слепоочието й. Как е главата? Поотпусна ли те? Тодорка не отстъпи, макар първият й импулс да беше да махне ръката му от себе си. До сутринта този допир беше част от дома им. Сега тя усещаше само точния натиск на пръстите му върху рамото си. Остави го да види жената, която очакваше. Уморена, благодарна и все още доверчива. По-добре съм, каза тя и се отдръпна, за да свали палтото. Още ме боли, но вече се търпи. Утре все пак тръгваш, нали? Не бива да го отменяш. Той използваше познатите паузи и мекото снишаване на гласа, които толкова пъти бяха звучали като грижа. Знам, че не си във форма, но това е твоето представяне. Ако пропуснеш конференцията, ще се ядосваш с години. Колегите от другите болници чакат доклада ти по кардиохирургия. Толкова време вложи в него. Тодорка кимна и се зае с копчетата на палтото. Ако го погледнеше, можеше да побърза с обвинението. Ако побързаше, щеше да изгуби документите. А зад домашния му тон, тя вече чуваше гласа от кабинета. Без топлина, без бързане и без съмнение, че ще му се подчини. Успя да произнесе само: прав си, ще започна да приготвям багажа. Аз ще помогна. Той я последва до спалнята, свали куфара от горния шкаф и се зае да подрежда дрехите й с деловитата старателност на човек, който изпълнява важна задача.
Провери зарядното, попита за документите, напомни и да вземе жилетка, защото вечерите там били студени, нито веднъж не попита дали тя още иска да пътува. Той знаеше коя жилетка ще забрави и в кой джоб прибира зарядното. Познаваше навиците й достатъчно добре, за да превърне всеки от тях в част от изпращането. Тодорка сгъваше блузи, отговаряше спокойно и поставяше усмивка там, където той очакваше да я види. Докато сгъваше дрехите, Тодорка започна да подрежда не багажа, а хората, към които може да се обърне. Кой можеше независимо да провери документите от архива? Кой от старите юристи на баща й разбираше от патенти и авторски права? На кого би могла да се обади, без Дамян да научи? Късно вечерта куфарът стоеше до входа. Тодорка лежеше в леглото с болка зад очите и умора от всяка премерена дума, когато Дамян влезе с чаша вода и опаковка таблетки. В едната му ръка имаше малка опаковка, в другата – пълната чаша. Вземи тези. Извади 2 таблетки от блистера и ги остави върху дланта си. В аптеката попитах какво ще ти помогне преди дългото пътуване. Казаха, че са витамини и ще те отпуснат. Така влакът няма да ти се отрази тежко. Тодорка прие таблетките, обърна кутията към светлината на нощната лампа и се направи, че чете ситния текст. Наименованието не й говореше нищо. Опаковката носеше дълго латинско наименование и търговска марка, която не беше срещала сред обичайните витаминни продукти. Дамян вече беше обърнал гръб, но остана неподвижен достатъчно дълго, за да чуе дали тя ще преглътне. Благодаря. Когато Дамян се обърна, за да нагласи алармата, тя пусна таблетките между листата на саксията до прозореца. Фикусът беше единственото растение у дома, за което настояваше да се грижи сама. Листата му скриха таблетките, без да й шумолят. После допря чашата до устните си, преглътна празно и отпи достатъчно вода, за да изглежда убедително. Остави чашата празна на шкафчето. Дамян легна зад нея, сложи ръка на кръста й и я целуна по рамото. Не след дълго, дишането му стана дълбоко и равномерно. Тодорка лежеше неподвижно с отворени очи. Ако беше изпила таблетките, сънливостта вече щеше да е започнала. Мисълта дойде спокойно и именно за това я оплаши. За пръв път през тази нощ разбра, че планът му не разчита само на доверието й. Под завивката отключи телефона, отвори браузъра и въведе наименованието от опаковката. Описанието на препарата не остави място за удобното обяснение с витамини. Препаратът имаше силно седативно действие. 2 таблетки след безсънна нощ можеха да забавят реакциите й и да я направят сънлива и объркана. На конференцията подобно състояние лесно би се превърнало в готова версия. Преуморена лекарка, която говори несвързано и не бива да бъде приемана сериозно. До нея Дамян спеше с лице към стената. Тодорка загаси екрана и се върна към първата им среща. Този път, без да оставя спомена да я води. Беше студен, влажен ноемврийски ден. Тодорка чакаше пред гишето на болничния архив, за да прибере документите на баща си. Дамян стоеше пред нея на опашката. Обърна се и попита дали има химикалка. Молба, която обикновено изчезва от паметта, още преди да е дошъл редът на гишето. Синята химикалка премина от нейната ръка в неговата. Вместо да се подпише и да я върне, той започна да я оглежда, да щрака капачката и да я върти между пръстите си. След няколко минути той съобщи с делова сериозност, че химикалката има необичаен дефект. Според него, отказвала да пише друго, освен комплименти. Дамян наведе глава към формуляра и прочете уж написаното. Жената, на която принадлежи тази химикалка, е най-красивият и най-интересният човек в сградата.
Смехът й излезе неочаквано и за миг прекъсна деня на документи и съболезнования. Беше прибрала последните вещи на Владислав Табаков. Шегата не намали загубата, но й позволи да диша, без някой да я пита как се справя. Само 7 дни след срещата, той я намери на работа, скрит зад прекалено голям наръч маргаритки. Не рози и не нещо скъпо. Бели полски цветя, вързани прекалено пищно. Разказа, че бил разпитал сестрите в приемното отделение и всички му посочили точно маргаритките като любимите й цветя. Години по-късно призна, че късно вечерта в павилиона до спирката не било останало нищо друго. Историята за разпитаните сестри беше толкова старателно изработена, че години наред Тодорка я разказваше като доказателство, че Дамян е забелязал точно нея. Имаше и онзи следобед, след едно денонощно дежурство, Дамян настоя да я откара, а колата му изгасна насред претъпкано кръстовище. Клаксоните зад тях се сляха в яростен шум. Той отвори предния капак и дълго гледаше двигателя с физиономия на специалист, макар да не разбираше повече от нея. Накрая двамата бутаха автомобила близо половин час, без сили, с масло по ръцете и със смях, който не можеха да спрат. До повредената кола, с масло по китките и клаксони зад гърба им, Дамян каза, че я обича. Тогава неловкостта му беше изглеждала като нещо, което не може да се режисира. В тъмната спалня Тодорка за пръв път разгледа спомена не като участник, а като човек, който проверява чужди показания. Колко от тези случки бяха възникнали сами и колко бяха поставени точно там, където е трябвало да я убедят. Нямаше отговор, който да може да провери. Тъкмо това превърна хубавите спомени в нещо ненадеждно. Предателството не остана в настоящия ден. То се върна назад и размести годините им една по една. Най-жестокото беше не това, че Дамян я е излъгал сега, а че Тодорка вече не знаеше от кога е започнала лъжата. Преди да излязат сутринта, Дамян се затвори в банята. Тодорка извади таблетките от листата на фикуса с хартиена кърпичка, прибра ги в малко пликче от несесера и отбеляза часа върху него. Знаеше, че така не създава годно доказателство, но поне препаратът нямаше да изчезне без следа. Когато ципът на вътрешния джоб се затвори, тя вече беше избрала да запази следата вместо спокойствието у дома. Пликчето влезе във вътрешния джоб на чантата й, заедно с документите и билетите. На сутринта Дамян изпълни обещанието си. Закара я до гарата, занеси куфара до вагона и провери номера на мястото. Преди да слезе, я прегърна силно и довърши ролята си без грешка. Да се пази, да звъни всяка вечер, да не стои до късно след лекциите. Тодорка му се усмихна с топлината, която беше използвала толкова години, че вече идваше по навик. За миг тялото й си спомни тази прегръдка по-рано от разума и тя едва не се отпусна в нея. Композицията потегли, а Дамян остана на перона и махаше след нея. Докато влакът набираше скорост, Тодорка видя как раменете му се отпускат. Не тъга, а завършена задача. Тодорка изчака последните градски блокове да изчезнат. После отиде в тамбура и прегледа внимателно спирките по разписанието. Избра първата, от която можеше да се върне, преди Дамян да очаква първото й обаждане от хотела. Малко след като измина час, композицията спря и Тодорка напусна вагона още на първата възможна гара. Куфарът беше с нея. Ако го беше оставила в купето, кондукторът щеше да забележи самотния багаж и да повика транспортната полиция. Един такъв сигнал би разрушил цялата й маневра. За плана беше достатъчно, че Дамян я е видял на мястото й във вагона. На площада пред гарата тя намери такси, прибра куфара в багажника и каза на шофьора да я върне обратно.
Докато пътят се навиваше зад прозореца, Тодорка преценяваше къде може да остане незабелязана. В стъклото се отразяваше жена с куфар, върнала се от гарата по причина, която никой не би попитал. Тази обикновенност и даваше време. Да се върне в семейния апартамент отпадаше веднага. Дамян можеше да се появи за папка, зарядно или поредната служебна причина, която не търпи отлагане. Една среща на стълбището щеше да унищожи измисленото й пътуване. Оставаше човекът, пред когото не й се налагаше да подрежда версия. Това беше Елица Тончева, с която делеше лабораторната работа и приятелството още от специализацията. Бяха прекарвали заедно нощи над таблици, проби и протоколи, когато умората правеше всеки ред двойно по-дълъг. По телефона Тодорка разказа накъсано какво е чула. Елица не я прекъсваше и не запълваше паузите с утеха. Изчака да стигне до края. Продиктува адреса и каза: „Идвай, после ще мислим.“ След половин час Тодорка седеше в кухнята й с изстиваща чаша между дланите. Повтаряше разговора дума по дума, а Елица записваше върху лист от стар лабораторен бележник. Където формулировката не беше точна, оставяше празно място. Не искаше страхът да се превърне в измислен факт. Празните места се оказаха не по-малко важни от записаното. Показваха им какво още трябва да намерят. Елица оставяше втора чаша на масата, когато телефонът избръмча между тях. На екрана светеше името Дамян Георгиевски. Тодорка дръпна ръцете си от чашата, сякаш името на екрана можеше да усети топлината им. Елица протегна ръка и изключи радиото на перваза. „Отговори“, прошепна тя. „Ако не вдигнеш, ще започне да проверява.“ Тодорка пое въздух, сложи длан върху гърдите си и изчака един удар на сърцето. После прие обаждането. „Слушам те, Дамяне“, направи гласа си по-тих, натежал от измислена умора. „Тодорке, най-сетне, вече се притеснявах.“ От слушалката дойде онзи мек тембър, с който Дамян умееше да превръща въпроса в грижа и проверката в близост. „Как мина пътуването? Харесва ли ти хотелът? Стаята поне удобна ли е?“ Въпросите идваха без пауза. Тодорка трябваше веднага да създаде хотел, стая и гледка, в които всяка следваща подробност да съвпада с предишната. „Всичко е наред“, отвърна и впи пръсти в ръба на масата. „Влакът не закъсня, стаята е чиста, има малък парк под прозореца.“ „Защо шепнеш? И какво се чува при теб?“ Вторият въпрос дойде по-бързо от първия. Сякаш Дамян вече сравняваше звуците с представата си за хотелска стая. Тъкмо тогава Елица се отдръпваше към мивката и лъжицата в ръката й удари порцелановата чаша. В тишината звънът на лъжицата прозвуча като предмет, изпуснат в празен коридор. Тодорка притисна по-силно ръба на масата. „Камериерката е“, каза тя. „Донесе ми още едно одеяло. В коридора местят колички.“ „По това време? Почти 11 е.“ След въпроса му остана кратка пауза. Той не повиши тон. Точно това означаваше, че проверява. „Такова им е обслужването тук“, отвърна с раздразнение, нарочно по-рязко. „Дамяне, главата пак ме разцепва. Нека говорим утре. Сутринта имам организационна среща и трябва да поспя.“ „Разбира се, мила. Не исках да те изморявам.“ Съмнението се прибра зад грижовната интонация. „Лягай и не мисли за нищо. Обичам те.“ „И аз те обичам“, отговори Тодорка и прекъсна веднага, защото следващата дума вече нямаше да мине за умора. Чашата се наклони в ръцете й и студеният чай се разля по покривката. Елица попи течността с кърпа, без да сваля очи от нея.
Значи имаме несъществуващи изпитвания, патент, който се мести зад гърба ти и Диляна в администрацията, обобщи Елица. Говореше сухо, но не леко. Тя обърна листа с бележките към Тодорка и посочи празните места. Тук чувствата ни пречат, каза Елица. За всяко твърдение ще трябва документ, свидетел или следа, която друг човек може да провери. Не ми разказвай какъв е Дамян. Покажи ми какво е направил. После тя огради с химикал първата празна графа. Архивът. Още преди чаят да бъде попит, решиха да се върнат в клиниката. Елица още пазеше копия от ключа за служебния вход. Беше останало у нея от времето, когато заместваше домакина по време на отпуск, а после никой не го поиска. Малко преди полунощ клиниката беше притихнала. По коридорите се чуваха само редки стъпки, отваряне на врата и кратките сигнали на мониторите. Двете влязоха през служебния вход и без да разговарят, се насочиха към кабинета на Тодорка. Още на прага Тодорка видя отворения сейф и разбра, че някой е работил преди тях. Вратата му беше оставена под същия ъгъл, под който тя самата никога не я оставяше. Сейфът, в който пазеше лабораторните дневници, работните тетрадки и черновите на изследването, стоеше широко отворен. Рафтовете бяха празни. Нямаше счупена ключалка, изкривена врата или следи от инструмент. Някой беше разполагал или с дубликат, или с кода. Знание, което не би трябвало да е напускало тесен кръг. Не са чакали, прошепна Елица и огледа празните рафтове. Значи са се уплашили от нещо. Тодорка седна до бюрото. Ръцете й останаха между коленете, без да посегнат към нищо. По празните рафтове още личаха по-светлите правоъгълници от тетрадките. В тях бяха нощите над изчисления, поправките след неуспешни опити, вариантите на оперативната схема и бележките по ръбовете. Тя познаваше всяка папка по петната и прегънатите ъгли. Сега можеше да посочи точно какво липсва. За няколко секунди остана неподвижна. После погледът й се върна към следите по метала и към времето, с което крадците очевидно не разполагаха. Щом вече крадяха открито, значи бързаха. А бързането оставяше следи. Въпросът беше дали следата ще издържи до сутринта. Тодорка погледна към коридора и каза, че ще проверят кабинета на Савов. Там също беше отключено. Савов беше заключил важното другаде, но беше оставил кабинета си отворен. Увереността му беше направила онова, което ключът не би могъл. Елица остана да наблюдава коридора. Тодорка коленичи до кошчето и започна да разгъва изхвърлените листове един по един. Сред изхвърленото стоеше онова, което Савов вече не смяташе за опасно. Между смачкана кореспонденция и употребени бланки, тя откри документ със своето име. Под текста стоеше подписът й. Подписът приличаше на нейния, само докато човек не знаеше как Тодорка изписва последната буква. Тя изглади листа върху бюрото и проследи редовете с пръст. При първия прочит, погледът й мина по текста, без смисълът да се задържи. Листът не можеше сам да разреши клинично изпитване. Беше вътрешна декларация на отговорния изследовател, приложена към досие, което се представяше за одобрено. В текста се цитираха номер на разрешение от Изпълнителната агенция по лекарствата и положително становище на етичната комисия. Документи, които Тодорка никога не беше виждала. Ако номерата бяха измислени, схемата беше груба. Ако бяха истински, някой беше стигнал много по-далеч от кабинета на Савов. Датата беше от предишната седмица. В графата за отговорен изследовател стоеше длъжността й, а под нея – имитация на подписа,
достатъчно близка за бегъл поглед и достатъчно чужда за човек, който е подписвал името си хиляди пъти. С този фалшификат я превръщаха в лекар, който уж е приел протокола, проверил е формулярите за информирано съгласие и е поел отговорност за прилагането на недоразработена смес на критично болни. Тодорка снима всяка страница, входящия номер и имитацията на подписа. После върна листовете точно както ги беше намерила. Ако ги вземеше, Савов щеше да разбере още преди сутринта, че някой е стигнал до схемата. Кошчето трябваше да изглежда недокоснато, поне още няколко часа. «Виж графика!» обади се Елица до вратата. «Сутринта в лабораторията сменят екипа. Нощният дежурен може да е видял нещо». Графикът им даде следващото име. Фармакологичната лаборатория беше 2 коридора по-нататък. Там дежуреше Христо Златарски. Тодорка го познаваше от университета. Тогава Христо беше стоял край нея по-дълго, отколкото приятелството изисква. И по-мълчаливо, отколкото любовта обикновенно позволява. С годините чувството му се беше прибрало в уважение и професионална близост. В лабораторията нямаше никого другиго. Христо работеше между редиците охладители и поставките с проби. Тодорка затвори вратата и премина направо към въпроса. «Христо, не ми спестявай нищо. Какво правят с новия препарат?» «Намерих разрешение с фалшифициран мой подпис». Христо изпусна химикалката. Наведе се, хвана я едва от 3-тия опит и я остави на плота, без да я погледне. Синьото петно върху пръста му беше прясно. Очевидно беше подписвал нещо малко преди да влязат. «Тодорке, не знам откъде да започна». Той разтри с палец синьото петно по показалеца си. «От месеци нося това». Дамян започна с малки суми. Искаше само да не отбелязвам разминаванията при доставките. После сумите нараснаха и вече не ставаше дума за мълчание. Нареждаше ми да подменям годни ампули с експерименталната смес и да бракувам редовни партиди като изтекли. Приел си парите. Това не беше въпрос. И Христо не опита да го превърне в такъв. Майка ми трябваше спешно да бъде оперирана. Имаше медицински консуматив, който здравната каса не покриваше напълно. Не разполагах с парите. Когато вдигна очи, не поиска прошка. Изглеждаше като човек, който вече е разбрал, че причината му няма да отмени стореното. Не се оправдавам. Но утре сутрин ще дадат сместа на първия пациент. Мъжът е възрастен, лежи в трета стая, няма близки и е в тежко състояние. Ако умре след препарата, почти никой няма да задава въпроси. В досието вече са отбелязали, че прогнозата е неблагоприятна. После ще кажат, че заболяването си е взело своето. Христо погледна стенния часовник, преди да добави. Таблата вече е подготвена. Името на Дамян, патентът и откраднатите тетрадки останаха за миг извън стаята. В трета стая лежеше човек, който не знаеше, че е включен в чужд план. До сутрешната смяна оставаха само няколко часа. Тодорка даде знак на Елица и тръгна към манипулационната, без да продължи разпита. Подготвените за сутринта ампули бяха подредени в метална табла. Преди да ги докосне, Тодорка отвори досието и листа с назначенията. В тях имаше стандартната поддържаща терапия, но нямаше лекарско назначение за експерименталната смес, номер на разрешение за изпитване или подписано информирано съгласие. Тя снима етикетите, партидните номера и таблата. Знаеше, че намеса извън установения ред може да изтрува правото да практикува. Ако обаче изчакаше сутрешната визита, пациентът можеше вече да е получил дозата.
Между професионалния риск и чуждия живот нямаше безопасна трета възможност. Тодорка отдели опасните ампули в самостоятелна торбичка и я скри на дъното на контейнера за медицински отпадъци с намерението да я прибере веднага след като пациентът бъде обезопасен. На мястото им постави стерилен физиологичен разтвор. Не лечение, а временна защита до проверката на дежурния лекар. На бюрото на сутрешния лекар остави бележка без подпис. В нея посочи нежеланите реакции, описани в откраднатите чернови, така че колегата да наблюдава пациента внимателно. Подчерта промените в пулса, дишането и съзнанието, но не написа откъде знае. Всяка допълнителна подробност можеше да я издаде. Всяка пропусната да остави лекаря неподготвен. Прибираше последната спринцовка, когато зад нея прозвуча мъжки глас. «Не мърдайте! Какво правите с тези ампули?» Тодорка се изправи и се обърна. На вратата стоеше млад санитар с късо подстригана коса и широки рамене. Не изглеждаше уплашен. Изглеждаше решил предварително какво е видял. Тя го беше виждала на сутрешните съвещания, но името му и обягна за секунда. После Тодорка свърза лицето с името от сутрешните съвещания. Иван Господинов. Беше пристигнал в града не отдавна. Преди това бе работил като фелдшер в спешна помощ, а сега временно беше санитар в реанимацията. «Работя като лекар тук», каза Тодорка. «Нощният час не отменя правото ми да вляза в манипулационната». Така ли се представяте сега? Защото според хората тук сте тръгнали набързо, оставили сте пациентите и сте изнесли служебни документи. Иван прекоси разстоянието между тях и стисна китката й преди тя да успее да се отдръпне. «Казаха ми какво сте направили, доктор Кирилова. Няма да стоя и да гледам как някой поврежда лекарства, а после прикрива следите с бяла престилка». Китката я болеше, но мисълта й остана ясна. Слухът вече беше стигнал тук преди нея. Някой беше подготвил не само документите, а и свидетелите, които щяха да ги защитят. Дамян и Савов вече бяха подготвили разказа за отсъствието й. Ако някой я видеше, тя щеше да бъде беглецът, крадецът и заплахата. Опита да обясни за експерименталната смес, но Иван чуваше само версията, с която вече беше влязъл в стаята. «Освободете ръката ми», каза тя бавно. «Ако не го направите, ще подам жалба за неправомерно задържане». Тя не повиши тон. Иван обаче погледна към пръстите си и хватката му се разхлаби. Тодорка използва точно това колебание. Освободи китката си и излезе с Елица преди Иван да реши дали да повика охраната. След тази нощ Иван започна да се появява навсякъде, където тя разчиташе на тишина. За него случаят беше прост. Ако лекар злоупотребява с пациенти, някой трябва да застане срещу лекаря. Иван не допускаше, че простотата на тази версия е част от капана. След дежурство обикаляше край служебния вход. 2 пъти почти я засече, а веднъж вече беше набрал номера на охраната, когато тя успя да се оттегли. Не търсеше признание. Беше убеден, че изпълнява дълг. Докато в клиниката Иван преследваше погрешния виновник, в апартамента, който Тодорка още по навик наричаше свой дом, се подготвяше празненство. Дамян беше убеден, че жена му е далеч и е затрупана с конференционната програма. Покани Диляна Христова, бременната си любовница и главна администраторка на клиниката. На масата имаше 2 чинии, запалена свещ и бутилка, която Дамян беше пазил за когато всичко приключи. Говореха за патента, за парите и за деня, в който повече нямало да се оглеждат преди да влязат заедно някъде. Диляна не докосна виното. Наля си минерална вода и попита кога ще каже на Тодорка. Детето им, каза тя, не може да чака всеки следващ удобен срок.
Докато чакаше отговора, завъртя сапфирения пръстен върху покривката, без още да го слага. Дамян отговори, че първо трябва да приключи прехвърлянето на правата. Говореше за това, като за условие преди плащане. Диляна не възрази отново, но остави чашата си недокосната. Между тях остана пауза, в която патентът звучеше по-спешно от детето. Тодорка попадна на тази вечеря, защото помоли Елица да минат по нейната улица. Връщаше се Селица след поредното нощно влизане в клиниката. Когато колата наближи улицата й, тя помоли приятелката си да кара по-бавно. Искаше само да провери дали прозорците са тъмни. Може би Дамян се беше прибрал по-рано за някаква работа. Но апартаментът светеше по-силно от обикновено и зад пердетата се движеха две сенки. Разумът й предлагаше да продължат. Тодорка обаче вече беше живяла твърде дълго с чужда версия на истината. Тодорка остана в сянката на съседния вход и се качи по стълбището до общата площадка пред балкона на първия етаж. През страничния прозорец оттам се виждаха част от дневната и почти цялата спалня. Разговорът зад вратата на Савов беше подготвил ума й. За тази гледка нямаше подготовка. Диляна стоеше пред огледалото в тяхната спалня и пробваше украшенията, останали от майката на Тодорка. Първо сложи тънкия сапфирен пръстен. После обеците, с които Мирослава Вълканова се беше омъжила. Накрая закрепи брошката. Единственият предмет, чрез който Тодорка беше усещала близост с жената, която почти не помнеше. Диляна накланяше глава ту наляво, ту надясно, доволна от образа в огледалото. Зад нея Дамян държеше чаша вино и говореше с усмивката, която някога беше запазена за съпругата му. Тодорка сложи ръка върху парапета. Студеният метал и помогна да остане на място. Не бижутата я нараниха сами по себе си. Диляна беше сложила върху себе си достъп до миналото й, а Дамян наблюдаваше без да вижда граница. Тодорка си спомни как като дете беше подала брошката на баща си и как той я бе върнал в кутията с две ръце. Сега капакът на същата кутия лежеше върху тяхното легло. Образът зад стъклото се размаза. Тодорка мигна няколко пъти, докато отново различи брошката. Слезе стъпало по стъпало, като държеше парапета по-силно, отколкото беше нужно. «Тръгваме си», каза на Елица долу. Видях достатъчно. По обратния път не говореше. При всяка улична лампа отражението й се появяваше в стъклото и отново изчезваше. Пред входа на Елица Тодорка остана до отворената врата на колата и каза: «Първо работата на татко, после животът ми. Сега е отворил и кутията на мама, сякаш и тя му принадлежи». Елица не потърси фраза, която да намали случилото се. Затвори колата, взе куфара и тръгна редом с Тодорка към входа. Мълчанието й не отнемаше болката, но и не я правеше по-малка, отколкото беше. По същото време Иван продължаваше да мисли за ампулите, макар още да вярваше на версията срещу Тодорка. Докато тя гледаше чуждите ръце върху бижутата на майка си, той за пръв път се усъмни в историята, която беше приел без проверка. В поведението й имаше несъответствие, което не му даваше покой. Човек решил да трови пациент не оставя предупреждение за нежеланите реакции. Прерови контейнера за медицински отпадъци и на дъното откри оригиналните ампули, скрити между използваните материали. Иван беше рязък и често прибързваше, но когато фактите не пасваха, не умееше да ги подмине. Опитът му като фелдшер в спешна помощ му казваше, че санитар няма право да предаде неизвестен препарат за официална токсикологична експертиза. Нужни бяха проследима проба, протокол за изземване и разпореждане от компетентен орган. Документи,
които той не можеше да осигури. Ако тръгнеше само през ръководството на същата болница, ампулите можеха да изчезнат. Единствената възможност беше човек от миналото му, който работеше в лабораторията на многопрофилна болница. След края на дежурството, Иван отиде при него с ампулите и поиска единствено предварителен лабораторен скрининг. Не прикри откъде са взети и че молбата може да създаде неприятности и на двамата. Лаборантът прие пробите, но постави условие. Ще ги пусна след работно време. Не ме търси преди да минат 2 дни. А ако междувременно дадат сместа на друг пациент? Лаборантът замълча за миг. Тогава 2 дни са прекалено много. Но без надлежна проба аз мога да ти дам само предупреждение, не защита. 2 дни се измерваха не по часовника, а по всяко позвъняване, което не беше от лабораторията. Иван продължаваше да обикаля около служебния вход, защото още не беше готов да отхвърли подозренията си към Тодорка. Но вече наблюдаваше и другите. Бисер Савов отваряше досието на пациента от 3-та стая по няколко пъти на смяна и винаги го затваряше рязко, щом някой приближеше. Стандартната поддържаща терапия продължи, а без токсичната доза показателите на възрастния мъж постепенно се стабилизираха. Когато състоянието му започна да се подобрява, директорът не показа облегчение. Савов прибра досието твърде бързо. За секунда по лицето му се появи не тревога за болен човек, а тревога от добрата новина. Иван запомни точно коя страница директорът беше държал отворена. Обаждането дойде на 3-тия ден. Иван стоеше в антрето на наетия апартамент и връзваше обувките си за дежурство. Кажи откъде си взел това? Започна приятелят му без поздрав. Направихме само предварителен скрининг. Съставът не съответства на лекарствения продукт, изписан върху етикета, и показва вещества с тежки нежелани реакции. При човек в критично състояние сместа може да бъде смъртоносна. Може ли да се използва като доказателство? Попита Иван. Не, няма надлежно изземване и проследимост на пробата. За официално заключение трябват нова проба, взета и запечатана по реда и изследване в акредитирана лаборатория. Това ти казва само, че опасността е реална и че трябва да сезираш органите. А ако ампулите изчезнат до тогава, ще остане само думата ти. Иван седна на ниското столче. Едната връзка остана развързана, а чантата се свлече от коляното му. Приятелят му продължаваше да говори за процедурата, но Иван вече гледаше развързаната връзка на обувката си и виждаше ръката на Тодорка в своята. Детайлите, които беше отхвърлял един по един, вече сочеха в една посока. Тя не беше повреждала лечението. Беше махнала опасната смес и беше оставила време някой да провери пациента по надлежния ред. А той я беше задържал, нарекал я крадла и почти беше извикал хората, от които тя се криеше. С доброто си намерение беше пазил грешната страна. Нямаше обяснение, което да направи това по-приемливо. В спешна помощ Иван се беше научил да решава за секунди. Там колебанието можеше да струва живот. Извън линейката, същият навик го караше да приключва с човека, преди да е приключил с фактите. Сега трябваше да понесе собствената си прибързаност, без удобството да я нарече принцип. Устата му пресъхна, а по лицето му избиха горещи петна. От всички срещи с Тодорка най-ясно се върна една реплика, произнесена без молба. Работя като лекар тук. Тя не се беше опитала да спечели съчувствията му. Цялото й внимание беше останало върху пациента и ампулите. Иван започна да я търси още преди да е решил как ще се извини. Думите бяха първата му дължима стъпка. Не последната. Ако искаше поправка, трябваше да поеме част от риска, който й беше увеличил.
Разпита внимателно няколко дежурни сестри и чрез една от тях стигна до Елица Тончева. Елица не му даде доверие даром. По телефона връщаше въпросите в различен ред, проверяваше часовете и слушаше паузите му по-внимателно от отговорите. След почти час се съгласи единствено да предаде молбата му. Не каза къде е Тодорка и не обеща среща. Предупреди го, че ако това е капан, второ обяснение няма да има. После поиска от него да повтори името на лабораторията и часа на разговора, детайлите, по които щеше да провери дали говори истината. Избраха малко кафене в покрайнините, където нямаше хора от клиниката. Иван пристигна по-рано. Кафето изстина недокоснато, пръстите му бяха оставили влажни следи по чашата. Когато Тодорка седна отсреща, той остана с поглед към масата. Дължа ви извинение, започна. За ръката ви, за обвиненията и най-вече за това, че повярвах на най-удобната версия, без да проверя нищо. Цял живот повтарям, че човек не трябва да приема чужда дума за доказателство, а направих точно това. Анализът явно е казал онова, което моите думи не успяха, отвърна Тодорка. Не го нападна. Умората беше по-силна от гнева. Каза ми, че съм произнесъл присъда, преди да проверя случая. Иван вдигна очи и остави извинението да звучи зле, вместо да го украсява. Вие сте спасили пациента. Аз почти ви предадох на хората, които са подготвили сместа. Искам да помогна. Да, вината ме доведе тук. Но ако остана само с нея, пак ще мисля за себе си. Трябва да извадим това на светло и да понеса каквото следва. Тодорка го остави да чака. Не проверяваше дали съжалява. Проверяваше дали разбира риска. Лицето му беше открито и малко грубо, без онази внимателно дозирана мекота, с която Дамян умееше да придвижва разговорите. Иван говореше неравно, спираше на неподходящи места и не се опитваше да излезе невинен. Това не заличаваше постъпката му, но правеше думите проверими. Добре, каза тя. Ще приема помощта ви. Но не си правете илюзии. Може да загубите работата си. Ако доказателствата не издържат проверка и делото се обърне срещу нас, рискувате много повече. Ще трябва да действате така, че никой да не разбере за връзката ви с мен, докато не сме готови да предадем всичко наведнъж. Знам какво поемам. И ако се наложи, ще го кажа и писмено. Краткият отговор не съдържаше обещание, че всичко ще се оправи. Тъкмо за това Тодорка го прие. Доверието започна не с обещание, а с задача, която можеше да бъде проверена още същия ден. Когато стана от масата, Тодорка вече не беше единственият човек, който носеше плана и опасността. Съвместната работа не ги превърна веднага в сработен екип. Още през първите дни се видя, че Иван разбира по-добре спешните ситуации, отколкото недоизказаното между двама души. При опасност ставаше точен, при близост – шумно несръчен. Първата вечер се появи пред вратата на Елица с букет, решен да повдигне духа на Тодорка. Беше избрал червени карамфили, стегнати в твърда хартия, като букет за официално възпоменание. Тодорка първо се задави от смях, после очите й се напълниха. Елица не успя да реши кое от двете да последва. Иван погледна цветята, разбра закъсняло как изглеждат и започна да се извиняват толкова подробно, че напрежението най-после се разпадна. Друг път донесе тенджера с ориз и местна консерва. Храната, която си беше приготвял между повикванията като фелчер. Сложи чинията пред Тодорка и остана прав до масата, сякаш чакаше резултат от изследване. Тодорка беше седяла в ресторанти, където Дамян избираше виното, поръчваше вместо нея и оставяше бакшиш, който трябваше да бъде забелязан.
Оризът на Иван не искаше да впечатлява никого. Изяде порцията до край. Едва тогава си даде сметка колко отдавна не е вечеряла спокойно, без да подбира реплики и изражения. Грижата му и занапред идваше без подходяща опаковка. След късните срещи настояваше да я изпрати до колата. Студените вечери оставяше пред Елица термос с чай и си тръгваше преди някой да му благодари. С времето Тодорка забеляза, че Иван помни не само отговорите й, а и въпросите, след които тя сменя темата. Дамян познаваше навиците й. Иван започваше да познава границите й. Но близостта им се развиваше покрай работа, която не допускаше разсейване. По предложение на Елица, Тодорка потърси Деян Рашков, пенсиониран юрист с дълга практика в областта на интелектуалната собственост. Някога той беше консултирал Владислав Табаков по патентите му. Деян изслуша разказа до край. Не записваше. После върна Тодорка към точните дати, попита кой е имал достъп до сейфа и кой може да потвърди съществуването на оригиналите. Едва след това свали очилата си и ги сложи върху затворената папка. Ще ви помогна, доктор Кирилова, но няма да ви обещая лесна победа. Тайно направените копия могат да ни покажат посоката, но сами по себе си не са достатъчни. За всеки лист трябва да знаем откъде идва, кой може да потвърди съдържанието му и къде се пази оригиналът. Ако една брънка липсва, противната страна ще започне точно от нея. Той вдигна ръка преди Иван да възрази. И още нещо. Няма да изнасяте оригинали. Няма да влизате в чужди профили и няма да разбивате заключени шкафове. Ако ви заловят, ще ви превърнат от свидетел в обвиняем. А най-силните ни доказателства ще бъдат обявени за опорочени. Тодорка извади пликчето с таблетките и го постави върху папката. Деян не го докосна. Това може да е важна следа, но не го наричайте доказателство. Липсват оригиналната опаковка, документът от аптеката и непрекъснатата проследимост. Ще опишем кога и как сте го запазили и ще го предадем запечатано на прокуратурата. Ако експертизата не може да го свърже с Дамян, няма да изграждаме обвинение върху предположение. Деян бутна пликчета обратно към нея, без да наруши сгъвката му. Докато спазваме всяко правило, те могат да унищожат архива, каза Тодорка и за първи път прекъсна Деян, преди да е довършил. За това ще бъдем бързи, не безразсъдни, отвърна Деян. Първо проверка, после действие. Ако нещо не може да се потвърди независимо, то остава следа, а не доказателство. Пред тях той отвори търговския регистър и провери дружеството от една от черновите. Името на формалния собственик не доказваше престъпление, но връзките в документите показаха къде трябва да търсят банковата и договорната следа. В една от справките се повтаряше адрес, който вече фигурираше във фактура от клиниката. От този ден животът им се раздели на обичайни часове и тайна работа. Иван снимаше само документи, които законно попадаха пред него при служебните му задължения, приемо-предавателни протоколи за партидите и вътрешни разпореждания на Савов. Данните за фактурите и договорите само отбелязваше, за да бъдат поискани по-късно по надлежния ред. Не изнасяше оригинали и записваше кога и къде е видял всеки документ. Тодорка възстановяваше изчезналото изследване, а Деян превръщаше отделните листове в линия, която може да бъде проверена от чужд човек. Тя се събуждаше с формула в главата и пишеше преди мисълта да се разтвори в съня. Той отбелязваше датите, оставяше празно място при съмнение и връщаше всеки факт без източник. Най-трудният разговор беше с Христо Златарски.
При първата среща той отказа да подпише каквото и да било. «Искате да остана единственият виновен», каза и дръпна листа към себе си. «Дамян ще отрече, Савов ще отрече, а моят подпис ще стои най-отдолу. Аз не съм ваш защитник и не мога да ви обещая, че няма да носите отговорност», отвърна Деян. «Потърсете отделен адвокат. Решите ли да съдействате, разкажете само онова, което лично сте направили, видели и получили. Нито Тодорка, нито аз имаме право да купуваме показания с обещание за безнаказаност». Христо си тръгна без поздрав. На следващия ден се върна след среща със своя адвокат. Донесе лист с дати, суми и партидни номера, но преди да подпише, прочете всяко изречение 2 пъти. Страхът му остана. Вече поне беше насочен към последствията, а не към прикриването. На последния ред имаше номер на партида, който съвпадаше с етикета от снимките на Тодорка. Папката постепенно показа конструкцията, без нужда някой да я назовава драматично. Чужди подписи, несъществуващи изпитвания и дружество на подставено лице, през което правата трябваше да сменят собственика си. Всяка потвърдена връзка отнемаше по-малко от властта на паниката. А в клиниката схемата на Дамян започна да се пропуква от място, което никой не беше предвидил. Иван носеше новините след всяко дежурство. Хотелът в далечния град се беше свързал с Дамян, защото той лично беше направил резервацията и беше оставил своя телефон като контакт. Администраторът попитал дали да продължат да пазят стаята. Гостенката не се била настанила, а срокът на резервацията изтичал. След разговорът Дамян започнал да се появява в клиниката намръщен и нетърпелив. Звънял на общи познати, проверявал програмата на конференцията и давал различни обяснения. Пред едни Тодорка била изгубила телефона си. Пред други внезапно се била разболяла. Лъжите му вече не се покриваха. Една колежка дори попитала защо хотелът търси него, след като според Дамян резервацията била направена от организаторите. Дамян беше създал план, който зависи от една безупречна версия. Сега трябваше да поддържа няколко и те започваха да си противоречат. Когато Иван разказа за обаждането, единият ъгъл на устата й се повдигна. Не беше радост. Беше знак, че поне един детайл вече не се управлява от Дамян. След това напрежението се премести към пациента от трета стая. При проверката на пациента от трета стая, Савов видя, че възрастният мъж се подобрява. Според замисъла, това не трябваше да се случи. Той би трябвало да е получил експерименталната смес. Директорът започна да разпитва кой е докосвал подготвените ампули и кой е променил протокола. Подозрението се спря върху Иван, защото той беше дежурил в отделението онази нощ. Медицинска сестра изпрати на Тодорка кратко съобщение да влезе през главния вход и да не звъни. Не написа името на Иван. Влезе в клиниката с обяснението, че търси Елица. В коридора една медицинска сестра я дръпна встрани и прошепна, че Савов е затворил Иван в склада. Оттам вече близо 10 минути се чували викове. Тодорка не сметна колко ще загуби, ако се покаже. Подмина 2 сестри и количка с консумативи и тръгна към склада. Ако Савов беше разбрал за ампулите, Иван вече понасеше последствията от нейното решение. Когато отвори вратата, Савов беше притиснал Иван до стелажа с медицински консумативи. Иван държеше челюстта си стегната и отказваше да отговори. «Махнете ръцете си от него», каза Тодорка още от вратата. Не извика. Думите стигнаха до всеки ъгъл на склада. Савов се обърна и лицето му изгуби цвят. Не беше очаквал да види жена, която според собствения му план
се намира на стотици километри. Тодорка, ти си на конференция. Трябва да си на стотици километри. Очевидно не всичко върви по вашия график, отвърна тя и затвори вратата зад себе си. Същото важи и за резултатите след подмяната на ампулите. Савов погледна към изхода. Единственият път минаваше покрай нея. Той се хвърли натам и блъсна Иван, за да си освободи място. Иван залитна, но остана на крака. Застана пред Тодорка. Лаката на Савов го удари в рамото, когато директорът опита да премине. До нея няма да се доближите, каза Иван. Раздвижи нараненото рамо и не отстъпи нито сантиметър. Иван не погледна дали тя е видяла жеста. Просто застана там, където ударът щеше да мине първо през него. Тодорка примигна веднъж и насочи вниманието си към Савов. По-късно щеше да мисли какво е означавало това. Сега нямаше място за този разговор. Пред тях стоеше човекът, който още можеше да унищожи документи и да предупреди Дамян. Телефонът му лежеше върху рафта зад него с осветен екран. Господин Савов, длъжността ви няма да ви защити, каза тя. Документите са събрани. Копията са на повече от едно място и този път няма да успеете да изнесете доказателствата преди проверката. Савов погледна към вратата, после към Иван. Седна не защото някой му нареди, а защото вече не виждаше ход, който да остане само негов. Ръцете му се отпуснаха върху коленете и за първи път останаха празни. Без кабинета, длъжността и хората, които обикновено чакаха решението му, Савов изглеждаше просто уморен мъж, допуснал страхът да го направи съучастник. На следващата сутрин Деян Рашков придружи Тодорка и Иван до регионалната здравна инспекция. На гишето служителката обясни, че един сигнал няма да замени няколко различни процедури. Правата на пациента са в компетентността на инспекцията. Контролът върху лечебната дейност изисква участие на Изпълнителната агенция „Медицински надзор“, а съмнението за незаконен лекарствен продукт трябва да стигне и до Изпълнителната агенция по лекарствата. Деян беше подготвил отделни комплекти. Единият беше входиран на гишето, другите изпрати през електронните системи на двете агенции, а копия от материалите и описание на местата, където се пазят оригиналите, подаде и в прокуратурата. Тодорка приложи и запечатаното пликче с таблетките, описано само като следа с непотвърден произход. За всеки сигнал Деян запази отделен входящ номер. Елица писмено обясни как дубликатът на служебния ключ е останал у нея и посочи, че го пази, докато бъде поискан по надлежния ред. Иван описа откъде е взел ампулите и изрично посочи, че първият анализ е само неофициален скрининг. Тодорка не скри нито нощното влизане, нито подмяната на таблата. Деян настоя всичко, което може да ги уязви, да бъде заявено преди противната страна да го използва. Инспекторът прегледа първите страници, сравни входящите номера и зададе въпроси, на които Деян отговори само там, където документите позволяваха. Не обеща незабавно решение. Каза, че трябва да се запазят архивът, електронните записи и наличните партиди, преди някой да ги промени. Докато говореше, отбеляза отделно склада и сървъра. Двете места, които можеха да бъдат изчистени най-бързо. След уведомяването на наблюдаващия прокурор, компетентните органи предприеха действия, оригиналите да не бъдат унищожени или изнесени. От склада трябваше да бъдат взети официални проби с протокол и пломба, за да бъдат изследвани в акредитирана лаборатория. Още на другия ден в болницата влязоха представители на Изпълнителната агенция „Медицински надзор“ и регионалната здравна инспекция.
А за лекарствените партиди беше привлечен експерт от Изпълнителната агенция по лекарствата. Ръководителката на проверката беше стройна жена в тъмен костюм. Не повишаваше тон и не бързаше. Връщаше един и същ въпрос в различна формулировка и следеше кой пръв поглежда към другия. Пред нея Савов избра последната възможна защита – да се представи като измамен ръководител. Савов подреди договорите с фирмата на Дамян и започна да обяснява, че външният доставчик е подменил данните зад гърба му. Версията му беше гладка, но той разменяше местата на две дати и всеки път поправяше маншета си преди да отговори. Ръководителката не го поправи, само повтори въпроса в същия ред. Вратата се отвори насред обяснението. Дамян Георгиевски застана на прага. Изплашената секретарка го беше предупредила за проверката и той бе дошъл веднага. Служителят на вратата понечи да го спре, но ръководителката го допусна, защото договорите на фирмата му вече лежаха върху масата и присъствието му трябваше да бъде отразено в протокола. Дамян влезе с навика на човек, който и преди е печелил време чрез правилна усмивка и чуждото неудобство да му откажат. Крачката му спря при вида на Тодорка. Докато затвори вратата след себе си, лицето му вече беше приело загриженото изражение, познато от дома. «Мила, как се озова тук?» обърна се Дамян към нея. Приближи се с отворени длани и понижен глас. Недостатъчно близо, за да я докосне, но достатъчно, за да изглежда като човек, който пази болна жена. Уважаеми госпожи и господа, боя се, че става дума за тежко недоразумение. Съпругата ми работи без почивка от месеци. Преумората и напрежението около изследването предизвикаха у нея подозрения, които не отговарят на действителността. Тя напусна конференцията, на която лично я изпратих. Според мен има нужда от лекарска помощ, не от участие в проверка. Дамян изричаше всяка дума с премерена тревога. Председателката сви вежди и погледна към Тодорка. Не с доверие към него, а с професионалната предпазливост на човек, длъжен да провери и неприятната версия. Дамян улови този поглед и веднага забави гласа си. За няколко секунди вниманието в стаята се премести от документите към неговата версия. Още малко и щеше да превърне спорните подписи в симптом на ревност, а Тодорка в човек, когото е по-удобно да изведат, отколкото да изслушат. Но пред него вече не стоеше жената, която пазеше като доказателство легендата за маргаритките. Тодорка се изправи и постави длан върху папката. Както преди операция, проверяваше за последен път инструментите. Без излишно движение. «Подозрения ли?» попита и плъзна дебелата папка към председателката. «Господин Рашков, представете материалите». Деян отвори папката без бързане. Започна с документите, чието дати и входящи номера проверяващите можеха да сверят веднага. После премина към фактурите, платежните нареждания от счетоводството на болницата и публичните справки от регистрите. Едва накрая постави писмените обяснения на Христо, вече потвърдени и пред прокуратурата. Не позволи личната история да изпревари доказуемото. Това са фактури и платежни нареждания от счетоводството на болницата към дружество, формално регистрирано на името на подставено лице, каза той. Публичният регистър и договорната кореспонденция го свързват с Дамян Георгиевски. Това не е чужда банкова тайна, а следата, която самото лечебно заведение е оставило в собствените си документи. Той постави следващия раздел. Тук са обясненията на Христо Златарски. В тях е описано как е получавал пари, за да подменя годни ампули с експериментална смес. Пълното движение по сметките може да бъде изискано единствено по надлежния ред от разследващите органи. Ние показваме основанието това да бъде направено. Дамян не каза нищо.
Само пръстите му стиснаха облегалката на празния стол. Кокълчетата побеляха, точно когато Деян произнесе името на Христо. Гласът му беше служил добре, когато фактите зависеха от нечия памет. Срещу датите не му помагаше. Листовете не спореха с него. Просто оставаха същите при всяка нова версия. В реда, подготвен от Деян, подписите водеха към плащанията, а плащанията към решенията, които Дамян сега наричаше чужди. Той се обърна към Савов с лице, на което вече нямаше загриженост. Ти ли им предаде всичко? Изсъска. Мислиш, че ще ме хвърлиш пред тях и ще излезеш жертва? Ти фалшифицира подписа й. Ти нареди сместа да бъде дадена на пациента от трета стая. Аз ли? Савов скочи толкова рязко, че столът се удари в стената. Ти донесе схемата. Ти обеща, че ще получа дял, когато препаратът започне да носи пари. Редът в кабинета се разпадна, когато двамата започнаха да говорят един през друг. Вече не търсеха обща защита. Всеки се опитваше да остави другия сам до доказателствата. Така изрекоха детайли, за които никой не беше питал. В бързината да прехвърлят вината, назоваваха срещи, суми и решения, липсващи досега в папката. Деян не ги прекъсна. Само обърна празен лист и започна да записва часовете. Ръководителката ги остави да говорят. Отбелязваше часове и кратки фрази, докато двамата разменяха тайните си срещу все по-малка надежда. Накрая ръководителката прекрати спора, продиктува в протокола най-важните изявления и помоли служителя до вратата да уведоми наблюдаващия прокурор. След кратка преценка на риска, прокурорът разпореди да бъде изпратен полицейски екип за запазване на доказателствата и извършване на неотложните действия. След кратко чакане, дръжката отново се натисна. До тогава Савов и Дамян вече бяха спрели да спорят и стояха от двете страни на масата, без да се поглеждат. Само тежкото им дишане нарушаваше тишината. На масата между тях остана договорът, върху който и двамата току-що бяха прехвърляли вината. На прага се появи полицейски екип. Служителите носеха прокурорско разпореждане за неотложни действия по разследването и за обезпечаване на документите и електронните носители. Савов и Дамян бяха отведени за разпит и задържани по установения ред. Когато ги изведоха, коридорът вече беше пълен с персонал. Лекари, сестри и санитари се бяха подредили край стените. Някои гледаха в пода, други следяха белезниците. До вчера работеха в същата сграда, без да знаят какво се извършва зад съседни врати. От прозореца на лекарската стая Тодорка видя белезниците върху ръцете на човека, с когото беше делила дом, легло и разговори за неродени деца. В нея не се появи онова облегчение, което беше очаквала. Чу само как някой зад нея затваря шкаф и как колелата на количка минават по фугите в коридора. Гневът беше изразходван. Остана празното място след него. Телефонът в джоба й избръмча, но тя не го извади. Още не беше готова да чуе как някой ще нарече това победа. Новината стигна до Диляна Христова чрез уплашени колеги. Тя събра набързо дрехи и реши да напусне града. Преди да тръгне, Диляна прибра украшенията на Тодорка. Може би ги смяташе за обезщетение, може би просто не успяваше да различи подареното от присвоеното. Разследващите вече имаха данни за ролята й в схемата, за платежните документи, за опита за прехвърляне на патентните права и за взетите бижута. След уведомяване на наблюдаващия прокурор бяха предприети неотложни действия по издирването й. Полицейският екип я спря на перона, докато пътниците още се качваха във влака за далечния край на страната. Украшенията бяха намерени в багажа, описани и иззети с протокол.
а Диляна беше задържана за разпит по установения ред. Разследването, проверките и административните производства продължиха месеци. При един от разпитите Елица постави стария служебен ключ върху масата, Иван предаде останалите ампули, а Тодорка описа пред разследващия полицай всяка своя стъпка от нощното влизане. Официалната проба, взета от запечатаната партида в склада, потвърди опасния състав. Неофициалният скрининг остана само ориентир и не беше използван като експертиза. Последствията започнаха преди някой да ги нарече победители. Тодорка беше извадена от оперативния график до края на професионалната проверка. Иван временно не беше допускан до дежурства заради самоволното изнасяне на ампулите, а Елица мина през дисциплинарна процедура за невърнатия ключ. Христо даде показания със свой адвокат и прие, че съдействието му не изтрива участието му. Имаше повторни разпити, заверени копия, законно изискани банкови справки и дни, в които една липсваща дата спираше цяла линия на доказване. Деян настояваше нищо да не се оставя на предположение, дори когато Тодорка искаше всичко да приключи по-бързо. Веднъж върна цяла папка заради несъвпадащ час върху 2 протокола. Официалният доклад установи, че обвиненията срещу нея са били скалъпени от Савов и Дамян. Професионалното й име беше възстановено. Документите потвърдиха и авторството. Към възражението си Тодорка приложи удостоверение за наследници, старите патентни преписки на Владислав Табаков и възстановените работни записи. Патентното ведомство не вписа оспорваното прехвърляне, докато произходът на документите се проверяваше. По-късно оригиналите и експертизите потвърдиха правата върху нейните разработки и върху наследения труд на баща й. Дружеството на подставеното лице не придоби правата. Това не стана с един подпис или телефонно обаждане, а след възражения, проверки и месеци, през които Тодорка не можеше спокойно да публикува или използва собствения си труд. Всяко писмо от ведомството можеше да означава още един срок или края на спора. Тя ги отваряше, изправена до кухненската маса. След период на временно ръководство и формална процедура, управителният орган предложи на Тодорка да оглави медицинската дейност. Решенията идваха по-бързо, отколкото Тодорка беше смятала за възможно. Но не защото системата внезапно беше станала милостива. Публичността на проверката, прокурорското производство и ясната документална следа, подредена от Деян, не оставиха място случаят да бъде потулен. Тодорка прие длъжността и подписа документите без усещане за възмездие. Новият кабинет признаваше професионалната й стойност, но всяка папка върху бюрото напомняше защо мястото се освободило. Докато възстановяваше реда в клиниката, тя подаде молба за развод. По това време срещу Дамян вече беше повдигнато обвинение. Бракоразводното дело приключи преди имуществената делба. Самото уреждане на семейното жилище отне повече от година, но Тодорка защити дела си по надлежния ред. Личните вещи и украшенията на майка й се върнаха едва когато вече не бяха нужни като веществени доказателства. Получи ги описани в протокол в прозрачни пликове. Студен административен ред за предмети, които носеха целия и личен свят. На плика с брошката още стоеше номерът на досъдебното производство. Когато брошката отново легна върху дланта й, металът беше студен от прозрачния плик. Тодорка не я затопли веднага. Държа я така дълго, докато ръката й започна да трепери. Сълзите не бяха за Дамян и не идваха като прошка. Тя плачеше за времето, през което този малък предмет беше стоял в чужд багаж, и за облегчението, че поне брошката се беше върнала на мястото си. Иван остана до нея през всички тези месеци.
В началото Иван беше човекът с копията, термоса и търпението пред затворени кабинети. Когато разпитите станаха по-редки и вече нямаше кого да следят, той не изчезна заедно с общата им задача. Остана и в дните, в които нищо не се случваше. Дните, в които присъствието не можеше да се обърка с героизъм. Грешката му в манипулационната не престана да го смущава. Постепенно обаче го накара да погледне и към професията, край която беше останал наполовина. Една сутрин Иван подаде документите си за кандидат-студентската кампания в Медицинския университет и започна да се готви за изпитите по биология и химия. Искаше да завърши медицина и да стане лекар, а не временно да стои край професията, която винаги го беше привличала. Когато й съобщи, Тодорка се усмихна, преди да успее да премисли реакцията си. В тази мечта нямаше скрит договор. Имаше изпити, години учене и работа, която Иван не се опитваше да представи като лесна. Отношенията им се развиваха бавно. Не си устройваха случайни срещи, не си обещаваха бъдеще след всяка трудна вечер и не бързаха да дадат име на онова, което още се учеха да пазят. Мина повече от година. Най-тежките разпити и първите съдебни заседания останаха зад тях, макар наказателното дело още да не беше приключило. Болницата постепенно възстанови обичайния си ритъм под ръководството на Тодорка. Понякога призовка върху бюрото й напомняше, че миналото още има следваща дата. Тогава Иван я попита дали ще се омъжи за него. Не беше избрал скъп ресторант и не беше репетирал. Каза го вечер в кухнята на Елица. Същата кухня, в която някога беше дошъл да поиска прошка и помощ. Тодорка не поиска време, за да направи отговора си по-разумен. Този път не се доверяваше на добре разказано обещание. Знаеше как Иван постъпва, когато греши, когато се страхува и когато удобният изход изисква да предаде друг човек. Беше го видяла да избира трудното и после да плаща за него. Сватбата беше малка и тиха. Сред малкото гости бяха Елица, Деян Рашков и колеги, които бяха останали до Тодорка в клиниката. Нямаше показен разкош. На Тодорка не й липсваше нищо. Никой в залата не трябваше да бъде убеждаван, че са щастливи. Месеци по-късно, в тихи вечери, Тодорка понякога си спомняше не целия разговор, а светлата ивица под вратата. В паметта й тя оставаше тънка, почти безобидна. Достатъчна обаче, за да покаже къде свършва един живот и започва друг. Няколко чути думи бяха прекъснали живота, който тя приемаше за свой, и бяха отнели удобството да не пита. От същия миг започна друг живот. Не по-лек и не подреден, а такъв, в който всяко доверие трябваше да издържи проверката на действие. До Иван Тодорка изгради семейство, в което любовта не се доказваше с легенди за маргаритки. Доказваше се в повторяемите, понякога скучни избори да останеш, да кажеш истината и да понесеш своята част от нея. Историята на Тодорка напомня, че доверието не означава да затваряме очи, а да гледаме как човек постъпва, когато истината му струва нещо. Вие бихте ли дали втори шанс на човек, който първо ви е осъдил погрешно, но после е рискувал всичко, за да поправи грешката си? Оставете мнението си в коментар, харесайте разказа и се абонирайте.